В състезанието ще стартират 210 деца от 39 клуба. Като Старозагорци ще разчитат при момичетата на Ивелина Иванова, Мартина Танева, а на господинова Радосвета Иванова, Ивайла Ущева и Мартина Танева. При момчетата това ще бъдат Никола Иванов, Никола Михов и Явор Димитров. Стартовете са от петък до неделя в Сандански на 50 метрови басейн на спортния интернат.